Защо сапунените балони са кръгли? И други интересни въпроси. След училище, близнаците Мишо и Майя тръгнали с автобуса към къщи, на светофара видели човек, който продавал машинки за съпунени балони. Потопявал пластмасовата пръчка в бутилката, изваждал я и силно духвал. Навсякъде летели сапунени балончета. В някои се виждали всички цветове на дъгата. Купете си машинка, провикал се той. Автобусът бавно го подминал. Мамо, може ли да си купим машинка за балончета? Попитал Мишо по време на вечеря. Може да си направите сами вкъщи. Защо не пробвате утре? Предложила майка им. Тази нощ Мишо и Майя сънували са пълнени балончета. На сутринта Майя започнала да прави смес от сапун и вода в малка червена кофичка. Мишо намерил тел, направил от нея пръчка и малък кръг в единия край. Мишо потопил пръчката в сапунената вода и духна все сила в кръгчето. Обаче нито едно балонче не се е появило. Не толкова силно, казала Майя. Духваш лекичко. Мишо опитал отново и тогава поток от балончета се издигнал нагоре във въздуха. А, -а, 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 -а! възкликнали те. Искам да направя различна машина, казала Мая. Тя взела нова тел и я оформила като квадрат. Искам моите балончета да приличат на малки купчета. Хайде да направим и други форми, вълдушевил се Мишо. Мишо извил една тел във формата на звезда, а друга като триъгълник. Представя ли си как във въздуха ще липнат балончета във всякакви интересни форми? започнали да правят балончета с новите машинки. Но всяко ново балонче излизало отново кръгло. Мамо, опитахме се да направим различни балончета, но всички излизат кръгли. Защо става така? Попита Майя. Нека питаме Леля Мия. Тя работи в научния музей и знае всичко за сапунените балони. Кръгът е много специална форма, започна да обяснява Леля Мия. Когато правим балончета, ние издишаме въздух и го правим на балонче. Въздухът определя обвивката на балончето. Обаче иска да се разтегне възможно най-малко, балончето да има възможно най-малка повърхност за този обем въздух. А това се случва, когато е във формата на сфера. За всяка друга форма трябва балончето да се разтегне повече, за да вмести същото количество въздух. Значи просто балончетата са мързеливи и не обичат да се разтягат. Възкликнаха Мишо и Мия. Как да си направим сапунени балони? Инструкции. Първо. Сложи в чашка малко течен сапун или шампуан. Второ. Добави вода, за да стане сапуна на смес. За да не стане твърде течно, добави водата бавно и постепенно. Трето. Направи пръчка от тел и оформи кръг или друга форма. Четвърто. Потопи в сместа за 3 секунди и след това духни леко в дупката. Изпробвай пръчки тел с различна форма. Кръг, триъгълник, квадрат. Наблюдавай как се пълнат покрива формата. Духни леко, за да направиш балончета. Какво става, когато балончето се откъсне от формичката и литне нагоре? Каква става формата на балона? А разбрахте ли защо? Какъв цвят са сапунените балони? Всяко балонче е обвито в много тънка обвивка. В нея има няколко слоя сапун и вода. Когато светлината стигне до повърхността на балончето, част от нея се отразява, а друга влиза вътре. Като влезе пък, след това се отразява в другите слоеве на обвивката. Затова в балончетата можем да видим най-различни цветове. Защо сапунените балончета се пукат? Балончето е въздух, а около него има много тънък слой обвивка. Обвивката е съставена от три пласта сапун отвън, тънък слой вода по средата и отново сапун от вътрешната страна на балона. Докато балонът лети, водата в обвивката се изпарява и слоят става все по-тънък светлината се отразява по различен начин и балончетата променят цвета си. Когато водата по средата се изпари напълно, балонът се пука.